Не. Казвам да ги кажете чрез вяра. Не да казвате чрез вяра. Да го кажете чрез вяра. Слава на Бога. И жителя на Сион няма да рече болен съм. Но людите, които живеят там, на тях ще се прости беззаконието им. И аз прогласявам изцеление и абсолютно здраве за моето тяло. Чрез раните на Исус аз съм изцелен. Изцеляваща, освещаваща, живото даряваща, унищожаваща болестите, немощите, сила на Бога действа сега в моето тяло. Тя прогонва всякакви болести и всякакви немощи. И аз съм пълен със силата, със здраве, с живот. И отказвам да боледувам. Не е в природата ми, не е в естеството ми. Като син на Бога и сънаследник на Бога, на Неговата слава, на помазанието и на силата. Аз съм ново създание в Христа Исуса. Старото премина, ето всичко стана ново. Човека, който можеше да боледува, вече е мъртъв. Няма го вече. Не съществува. Той е мъртъв. Аз, който съм жив днес, имам Божия живот вътре в себе си. Свръхестествен живот, който ме прави непобедим, непревземаем за болести, за немощи, за болки. Имам живота на Бога вътре в себе си. Това е превъзходният живот на Бога. Живот на слава, на изцеление, на успех и на победа. Благодаря Ти, Господи, че направи възможно да получавам всеки ден този славен, този прекрасен живот на Бога вътре в моя дух. Като по този начин Ти ме правиш свръхчовек. Слава на Бога! Аз принадлежа към Божия клас от творения. Божествени същества, пълни със слава, пълни със сила, пълни със живот. Следователно аз гледам над царството в този свят, над естественото царство, над проблемите, над болестите, към моите небесни права, славни мощни права, благословения и всякакъв вид снабдявания в Христа Исуса. Амин. Нека дадем цялата слава на Бога.